Are, bă, mamă. Pajata-o, hit noi două, pajata-o, două, pajata-o, două, neamă. Este garnul. Oh, aire pac, aire pac, aire pac, Tomai umre. Aver umre. Obărnișa, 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 ei. Cădesi, Dank, cădesi. Cac umrea. Dar umrea. Nu spui nimeni că eu. Toia cu igrotna, toia cu igrotna, shooter. Ani, o să vei. Și ubea boss. Eee, nema. Bibi, tos. Chiar dacă ajung. Ari, ma roșbo. Cade, ma roșbo. O, putnama. Gale. Umreah. Nigga, umreah. Drike, Drike, как пара ме от пашата екси ми, обясниш как пара ме от пашата екси ми. О, който е с мене, няма лузда, файт. Пак го дебафнах, няма проблеми, и тебе малко бос кома, и той е дебафнах. Брат, аз си първам сикър. О, пашата ме преби, брат, преби ма. Вика, вика, аз тебе малко ма нищо. Мале, кога перва направите? О, стъм, стъм, стъм. Не знам как е. Да, не сплащнахте. Има ли го думка? Е, то си мост! Не би го унил, би го унил. Е, я, да, той е умра! Петнал съм. Аре, фанахте маск, фанахте маск. Не. Бърда съм бъде маск. Би го де, бутнах ти. Май го бихме! Убей го, убей го, убей го! Оооо, чамон, бейбе! Брат, Боско много играй, брат, Боско много играй. Убивай ги, убивай ги! Идвам, идвам.